И старт на първото състезание в неделния ден. 125 и 300. Изстрелват се моторите към завой номер 1. Първи мисля, че е Патрик Паскота. Така изглежда, така изглежда. Ще има атака. късни спирания тук. Отвътре му се гмурна. Да. Добре. Пуснало Паскота, нямаше друг вариант, беше от външната страна. Да видим тук. Зад Паскота. Охо, много интересно. Много интересно. Муратан мисля, че е това. Това е гръцкият състезател, направи тази маневра. Мавропулос. Да. Не. Това не е най-добрият помощник да гледаш назад. Но... Така виждам, че започват да се отцепват. Ето слипстрим в момента. Гръка се опитва да излезе, но и Паскота застана от вътрешната страна. Добре, късно спиране. Това е много динамично. Страхотно. Изравнява атака. Ще бъде успешна. Да, затвори, открадна траекторията Мавропулос от Патрик. С един човек. Отново изпреварване в завой номер 1 за Паскота срещу Мавропулос. Ямаха е малко по-мощна от гръцката. Ето я, външно. Добре, изнервяне има тук. Ами той го изпревари външно. Състезанието спря и изведнъж в последната обиколка Паскота далеч. Няма как май. Тази била рискова. Не, напротив. Мотора му е много бърз. Браво. Опитва с дълбоко спиране, виждаме. Сега трябва да затвори влизането за трети завой, няма време. Траекторията вече е открадната. Блок пас. Дали ще има контра? Добре. Долу към пети завой очаквам контра. Направи от вътрешната страна тук ще спечели битката за този завой. Да видим какъв ще бъде отговора на моментален. Не му оставя длъжен въобще. Да, много добре тактически си подготви излизането от пети завой Мавропулос. Спря една идея по-рано, но с... Точно така, отвърта на сцеплението, нормално мисля, е това. Мисля, че тук няма да посегне. Браво. Отново страхотно каране и за Паскота. Браво. Прекрасно първо състезание. Победа за Браво. Константинос Мавропулос. Втори пресича финала Патрик Паскота. Ето тук виждаме Мавропулос. Ето това е почетната стълбичка в SP 300. Генералното класиране, BMU. Отново купите в това подреждане дава господин Ангел Траков и гръцкия химн.